Сега има тук запитване в ища ми. Аз ще кажа за тъс пеш, аз по-рано се изказах. Видя и пати, като доди сбора да се моля на този оня. Братовчет ми, брат ми ще пече, ако има място, тогас. Аз съм нагълсил тавите ориза и агрито. О, наскале няма място. Тъй ли? Я да ти обадя, аз тебе намери окозарвичено момче, младо. Наскале намери тухли от старите модели. Аз съм ходил и питал, огнеопорни не могат да стават. Нека хората, който си прави, да вземат старите къщи с един канал. Те са хубавите пещи, замазва с скал и правя меля и румелката слама, бъркам хубава кал, мажа отгоре, най-напред се напуква, втория път замазвам, перфектна пещ. Ще я заснимам, ама нямам такъв телефон. Не съм вземал такъв модерен телефон, който има излишен да ми го прати да снима. И пещта ще покажа как е облечена с камък, как съм си я направил за 3 пещи, за 3 тави, само за мене. Като излях, слагам тавите и по тях бере прей момче. Капак хубав, замазвам скалта, 2 часа, айде, агрито 12 часа, варя го. Топло, като бутта кокала, само пада високо.